Вили! Фаща се! Вили! И отзад! Ели, пази вратата. Нека се разиграят там в поле. Пази вратата. Играй! Играй надолу. Спокойно. Пане! Браво! Топката отвън играе. Снимай там дребните. И като съм от другия отбор, нали съм твой дядо. Пускай ми от време на време аванта. От другия отбор съм бил. Защо остана точно на пътя на топка, къде ще да вкарам гол? Трябваше да се тръпнеш настрани. Айде! Къдеко? Няма да се падай. Ще ти подказвам. Там Как сте. да играеш теб. Ти си падал. Айде, той са, айде. Става. Ели, чакай. Ели, нали водим? Големи трансфери На вратата. Аз съм Тя почва от бомби. от този отбор, кой играе, няма значение, ритай. Ето тук. Няма да пазя, аз съм зад вратата. Къдеко? Аз съм зад вратата, ти си на вратата. Ай, И как не? да не им пишат колите. Няма да те ударя, дай не, ще ударя. Башкия, да. Трябва да отиде да биеш. Хората. Йоана. Аз мамче. Ама не бяха си. Този отбор, кой играе? Добре. Трудно е, когато пред вратата има 5 човека. Не, това от другия отбор. Той е предател. От другия отбор играе. Как не играе от другия отбор, баща ти? Чакай, притеснявам. Влезна в играта. Техна е. Твоя са, още по-далече иди. Не беше ли ваша, бе, нали? Наше е. Йо, техна е. Не, играй. Наше е да е. Добре, дай. С Жоро и с Майя. Не, Майя, не с Майя. Майя не е ли от вашия отбор? От нашия. Е, как от нашия отбор? Ами така, помешахте се и... Ами бърка се, Що спираш, бе? Ай, брата. с ръце вратаря може да играе, бе. Не падне. Мамче! Давай на топ. Давай. Дай. Играй. Браво. Вили не е от вашия отбор, тя ще вкара гол. Ще пасиш, ами. Голяма от вашия отбор, ама баща ти не е. Излезе топката, тъч. Не излязо, бе! Тъч излезе топката. Гледам, там е. Излязо го. Излезе топката. Как ще го оставя? Аз съм съдията. Топката излезе там. Как си излязо, бе? Е, така излезе, как да не излезе? Играй. Че не виждам. Ау! Спокойно, няма никой след тебе. Моя. Моя. Равен!